Здравейте хора, днес пак ще снимаме клип. Този запис ще ни задава въпроси и ние трябва да отговаряме или да избираме между две неща по случай 40 абоната. Благодарим ви за, че ни гледате клиповете. Нека да започваме. Така, към Злати първите въпроси. Така, пържени или варени картофи? Пържени. Котка или куче? Куче. Кетчуп или майонеза? Майонеза. Боза или компот? Компот, защото не обичам боза. От мене. Пилешко или свинско? Свинско. Дюнер или пица? Дюнер. Хамбургер или чизбургер? Чизбургер, двоен. Дърво или метал? Дърво. Дърво. Сега сме. България или Америка? България. Богат или беден? Беден. Красив или грозен? Грозен. Алкохолик или незабавен? Смисъл. Алкохолик. Пиянде. Пиянде. Добре, това бяха въпросите към Злати. Сега към Бошко. Аре, Бошко, ти си. Така, котка или куче? Кученце. Варени или пържени картофи? Пържени. Сирени или кашкавал? Въпросите могат да са еднакви. Извинявайте. Сирени или кашкавал? По-бързо. Стърня. Домати или краставици? Домати. Боза или компот? Компот. Чалга или рап? Рап. Момиче или момче? Смърт на чалгата! Момче. България или Америка? България. Майка ти или баща ти? Мамата. Един си каза. Добре, Кой? майка ми. А, Знаете ли кой да предпочита майка ми? приятел или... Майка ми. Приятел или гадже? Приятел. Добре, това бяха въпросите към Бошко. Не е вярно. Вярно е. Компот си е Слушаме. компот. Не свършваме. Да. Коста, пи. Довиждане, хора, и до скоро. Това беше всичко от нас. Чао! Чао, папи.